Добре дошли в медицински център Доктор Хайвазов. Аз съм доктор Хайвазов и съм ортопед-травматолог. Медицинският център е обзаведен с най-добрата и най-съвременната физиотерапевтична апаратура. Високоинтензивен магнит, единствен по рода си в България в момента, с 3 накрайника. Сканиращ лазер, единствена по рода си роботизирана система в физиотерапията. Екзомайнд, транскраниална магнитотерапия, използвана за пръв път в физиотерапията началото на 2025 година. Спинална екстензионна маса. Само тя може да даде екстензия на конкретен сегмент от гръбначния стълб. 3 високоинтензивни магнита. Апарат за криотерапия. Даваш охлаждане на болното място до минус 30 градуса. Старата, позната на всички клетка на Роше. Една голяма необходимост. Шокуейв. Радиален и фокусиран. 2 апарата еднакво необходими за всяка една болка в човешкото тяло. Текар. Таргетирана радиочестотна терапия. За бързо възстановяване след спортни травми. Екзомайнд. Машината, която ще подобри вашето настроение, ще подобри вашия сън и ще подобри вашата мотивация. За пръв път транскраниалната магнитна стимулация е ползвана при пациенти от Антони Баркър в Шефилд, Великобритания, 1985 година. От тогава до сега транскраниалната магнитна стимулация се разви и в последните няколко месеца, бих казал, тя навлезе изключително много в медицината. Защо екзомайнд може да бъде полезен в ортопедията? И какво правим ние с този уред на главата, за да лекуваме горни и долни крайници? Много просто. С екзомайнда и транскраниалната мускулна стимулация ние намаляваме усещането за болка при пациенти, които имат силна болка в ръцете и краката, било то преди операция, било то след операция. След като намалим усещането за болка, ние намаляваме приема на лекарства, ние намаляваме приема на опиати. И така пациента го възстановяваме с много по-малко лекарства. Това възстановяване идва от самия него, от неговия мозък. Усещането за болка намалява чрез употребяването на транскраниалната магнитна стимулация. След малко ще видим един сеанс, който ще бъде изпълнен от нашия екип. Последния път, когато се видяхме, ви казах, че ще видим сеанс с реален пациент. Представям ви нашата перспективна кинезитерапевтка Дорис. Също ви представям и нашия пациент, това съм аз. Тоест, сега ще направим екзомайнд терапия, като Дорис ще бъде моя кинезитерапевт, който ще включи апарата и ще ви покаже какво точно трябва да се направи на дисплея на апарата. Като за начало за терапията избираме подходящ за нашия пациент протокол. Първия го използваме при депресивни състояния. Втори, който е подходящ за обсесивни компулсивни разстройства. Трети протокол, който се прилага при проблеми с импулсивното хранене и липсата на адекватна почивка при сън. От тук имаме възможност да изготвим индивидуална програма за всеки един пациент спрямо неговите нужди. Протокол номер 3. Продължаваме с стъпките. Така. Нагласяме апарата. До този момент в това положение. Убива ли ви?
Сега чакаме моторен отговор. Започвам. Не, няма го. Така. Отново опитвам. Палеца, вие го мръднахте, нали? Не. Добре, значи сега премествам апарата в ляво и отпред. Ето така. Фиксирам го, за да е стабилен. Заповядайте бутона. Когато сте готов да започнем процедурата, натиснете червеното бутонче, ето тук. Това е. Сега в случай на нужда, ако усетите някакъв дискомфорт, отново го натискате и автоматично прекратявате процедурата. Започваме. Започвам да увеличавам интензитета. Как е така? Още малко, така. Изчакваме този момент. Добре. Колко процента е това? 70. Сега сме на 50. Терапията ще продължи 24 минути. През това време пациента трябва да е в легнало положение, да е неподвижен и да се наслаждава на процедурата на спокойствие. Това е края на процедурата. Ще е този сигнал. Да, освобождавам ви. Защо трети протокол избрахме? Защото третия протокол е подходящ за мен, който аз избрах за подобряване на съня. Процедурата трябваше 24 минути, абсолютно безвредна е, бих казал даже приятна. Човек даже може да поспи малко на нея, както прави понякога аз, така че може да се възползвате. Изключително подходяща е за хора, които страдат от безсъние, изключително подходяща за хора, които трябва да бъдат мотивирани за някои дейности, които искат в живота си. Подходяща е за хора, които имат болки в краката и ръцете, защото тази процедура намалява болковата симптоматика. Нашите кинезитерапевти са винаги на разположение да ви обяснат още за какво може да се ползва този апарат. Аз също. Благодаря ви. Надявам се с вас да не се виждаме за неща, свързани с медицината. Но все пак, ако имате нужда,